Здравейте, прекрасни! В знак на благодарност реших да ви направя един подарък. Подаръкът е една медитация. Казвам, че ще направим водена медитация, въпреки това, което ще ви представя визуализация, но знам, че не на всички хора им се отдава да визуализират и затова реших да го направя под формата на водена медитация. Медитация, в която ще преминем заедно пътя, чрез който вие ще достигнете до една, бих казала, прекрасна среща с един ваш нов архетип. Архетип, който знае, който е уверен, и този архетип е вашата увереност. Тази част от вас, която заявява: аз съм достатъчна. Това, което ще ви споделя преди да започнем медитацията, е да си позволите да бъдете на спокойно и тихо място. Място, на което в следващите минути никой няма да ви притеснява. Позволете си или подарете си тези няколко минути, които да са специално само за вас, в тишина и в спокойствие. Ако нямате възможност в момента, направете го в момент, в който наистина ще си позволите тази тишина и спокойствие. Бих ви предложила да я направите с слушалки, като може да сте легнали, може да сте седнали. Ако сте седнали на стол, е хубаво ходилата ви да са стъпили здраво на земята. Ръцете, ако сте легнали, нека да бъдат до вашето тяло. Ако сте седнали, нека да бъдат върху бедрата ви и нека дланите да сочат нагоре по ето този начин. И така, ако сте готови, започваме това пътешествие с вас самите. И така, затворете очи и започнете бавно и плавно вдишване и издишване, като вдишването става през носа, а издишването става през устата. И отново вдишваме през носа и издишваме през устата. И продължете да вдишвате през носа и да издишвате през устата бавно и спокойно. И някои от вас ще успеят да си представят, а други просто ще усетят как заставате пред една врата и как прага на тази врата е между старото и новото. Тази врата е направена от светлина. Това е вратата към твоята истинска идентичност. Усети как се чувстваш там. Какво усещаш и къде го усещаш в тялото си. И направи крачка напред и премини през тази врата. Някои ще видят, други ще усетят как от другата страна на тази врата се озовавате в едно красиво пространство. Място, което съществува само за вас. Като това място може да е градина, може да е плаж, може да е някакво място в планината,
Може да е върхът на планината. Или просто една светла стая. Усети, почувствай как въздухът тук е по-чист, по-лек, по-топъл. Това е пространството на твоята истинска сила. Усети как се чувстваш там. Какво се случва в тялото ти. И погледни напред. Виж как към теб се приближава жената, която предстои да станеш. Твоят нов архетип. Тази жена, това си ти. В най-чистата си, в най-силната си, в най-спокойната си форма. Тази жена носи вътрешна увереност, стабилност, нежност. Тази жена си позволява да е уязвима. И уязвимостта я прави уверена, стабилна и нежна. Виж или усети как тя върви стабилно, с лекота. Как тя гледа с яснота и любов. Как тя стои цяла, центрирана, уверена в своята стойност. И тя се приближава все повече и повече към теб. И ето, че тя застава срещу теб и те се усмихва. Погледни тази жена в очите. И чуй как тя ти казва: ти си достатъчна. Била си достатъчна винаги. Просто беше време да си го спомнеш. Усети думите й в тялото си. Усети как те вибрират в гърдите ти. Как омекотяват корема. Как отпускат раменете ти. Как те подредняват отвътре. И виж или усети как тя протяга ръка и поставя светлина в центъра на гърдите ти. Тази светлина е знанието за твоята стойност. Усети как тази светлина се разлива навсякъде по цялото ти тяло. Как достига до ръцете, преминава през гърба ти, достига до гърлото ти, до лицето ти. Как достига до пръстите на ръцете ти. Как достига до краката ти, до стъпалата ти, до пръстите на краката ти. И ти сякаш започваш да светиш отвътре. Ти вече светиш. И тя отново ти казва: всеки път, когато правиш крачка напред, аз ще бъда с теб.
всеки път, когато се усмихнеш, ще ти напомня коя си. Аз съм ти. И ти си аз. Позволи на тази твоя нова идентичност да се слее с теб. Позволи си тя да стане част от теб. Тя да стане едно с теб. Представи си как тя влиза в тялото ти, като топлина, като светлина, като стабилност. Усети топлината, усети стабилността. Усети и виж светлината. Вдишай я, усети я. Усети как с всяко вдишване вдишваш тази топлина, тази светлина, тази стабилност. И с всяко издишване издишваш напрежението, издишваш страховете. Издишваш абсолютно всичко, което те възпира. Възпирате от това да бъдеш достатъчна. И сега изкажи на глас: аз избирам себе си. Аз избирам стойността си. Аз избирам новият си път. И отново направи бавно вдишване и издишване. И отново вдишай дълбоко. И на издишване започни да движиш бавно и плавно пръстите на краката, пръстите на ръцете. Усети стола или леглото. Усети тялото си. И отново вдишай дълбоко. И на издишване отвори плавно очи. И се върни тук и сега. И се усмихни. И така, прекрасни, това беше моят подарък за вас. Тази медитация, тази визуализация. Ще се радвам, ако ми споделите в коментари как сте се почувствали, след като сте си отворили очите след медитацията, дали сте имали някакви усещания по време на медитацията. Тази медитация може да си я правите, когато изпитате нужда. По принцип, повечето медитации, които записвам или които давам на своите клиенти, им препоръчвам, че е препоръчително да се правят в рамките на 21 дена, всеки ден.
Но тук ще ви оставя да я правите тогава, когато го усетите, когато почувствате, че желаете да я направите. И така, вълшебен ден ви пожелавам от мен, Диана Пенчева, създателят на страницата Преоткрий себе си.